дъха гледки, красивият морски залив, известните курорти Слънчев бряг и Несебър, гъстите и голисни широколисни гори наоколо, както и живописните планински склонове и възвишения. Сънсет Кошарица е построен на няколко етапа през периода 2005-2009 година и се състои от 8 сгради, разполагащи с 3 типа апартаменти – студия, двустайни и тристайни. Още от стартирането на първия етап през 2005 година интересът към покупка на ваканционен апартамент е голям. Всички жилища от първите 2 етапа бяха продадени още на зелено за много кратко време. Това подтикна строително-предприемаческата компания да продължи да развива Сънсет Кошарица, обогатявайки го с нови удобства и екстри за всички собственици и техните гости. В готовия трети етап на комплекса все още има свободни апартаменти, предложени за продажба при изключително изгодни цени и условия. При изграждането им са използвани висококачествени материали, традиционни и модерни строителни технологии, така че изцяло да бъдат задоволени изискванията на бъдещия купувач. Сградите имат външна изолация, предпазваща помещението от топлина и студ, машинно шпакловани и боядисани с латекс вътрешни стени, ПВЦ дограма, масивна входна врата и вътрешни врати от МДФ с поставени бърви и секретни ключалки, подове покрити с теракота, напълно обзаведени бани и тоалетни с поставен санитарен фаянс, балкони с теракотни плочки, специално изпълнение за външно използване, инсталация, ВИК инсталация, кабелна телевизия, безжичен интернет. Уютните апартаменти се продават в 2 варианта – необзаведени или напълно обзаведени. За улеснение на бъдещия собственик са подготвени няколко примерни пакети обзавеждане, подходящи както за постоянно живеене, така и за отдаване под наем. На територията на модерния Сънсет Кошарица се намират още 5 басейна за възрастни, 3 детски басейна, полубарове, фитнес център, спа център с сауна, джакузи, парна баня, масаж, солариум и многофункционално спортно игрище с тенис корт, волейбол и футбол на малки вратички. Откритият бар-ресторант, наречен Кошарица, посреща гостите си през летните месеци на приятна, озеленена тераса и успява да задоволи и най-придирчивия вкус както на възрастните, така и на мълчуганите. Заведението предлага не само специалитети от българската и интернационалната кухня, но и вкусна здравословна и вегетарианска храна. Тук можете да се насладите и на отличен избор от освежаващи напитки, коктейли и селекция от изтънчени вина. Правилният подбор на ястията и напитките от менюто превръщат мястото в предпочитано за една вкусна и в същото време здравословна почивка. Вторият ресторант е закрит и работи целогодишно. Той има възможност да изхранва до 150 човека на блок маса или с алакарт меню. Функционална конферентна зала за 120 човека, снабдена с аудио-видеоапаратура, е на разположение за провеждането на семинари, бизнес събития или обучения. Естествено не е пропусната и грижата за поддръжката, управлението и стопанисването на имота. Задължителната такса по поддръжката на комплекса е минимална, тъй като управляващата компания има богат опит и е постигнала максимална оптимизация на разходите си, както и висока събираемост на годишните такси от собствениците. Цялостното стопанисване и грижа за комплекса са поверени на добре мотивирани професионалисти, така че всички собственици могат да бъдат спокойни за своя имот. Едно от най-големите преимущества на комплекса е отличната организация, създадена на място относно отдаването под наем на туристи и дългосрочни наематели. Собственици, които желаят да получават наем от жилищата си, биха могли да се възползват от тази реална възможност, създадена от Property Management BG и веригата apartmentsbulgaria.com, чието член е Сънсет Кошарица. Помислено е сериозно и за удобствата на собствениците и техните семейства. С цел осигуряване на всички необходими услуги на място е създадена чудесна организация и всички обитатели могат да разчитат на приятна и релаксираща почивка, безгрижни дни и сигурност. За да е всичко на мястото си, собствениците получават безплатно ползване на повечето екстри в комплекса, както и значителна отстъпка в ресторанта и магазините на Сънсет Кошарица. Комплексът работи и се обслужва целогодишно, така че тук можете да идвате винаги, когато пожелаете, или дори да живеете за постоянно. За 2010 година е планувано отварянето на спортен салон за аеробни занимания, магазин за здравословни храни и напитки, органични и биопродукти, както и профилактичен медицински център от веригата Здравословен живот.
Сънсет Кошарица ще бъде нейн основен комплекс за здравословна почивка, където всеки гост може да си направи пълни изследвания, а доказани експерти диетолози да му изготвят индивидуална програма за здравословно хранене и природосъобразен начин на живот, програма за спорт и движение, борба с стреса и вредните навици на днешния ден. Близостта с планинските склонове предоставя възможност за релаксиращи разходки сред вековните гори, романтични пикници на зелените поляни, сред зажеметяващи гледки, игри на открито, конна езда и разнообразни спортни мероприятия. От близкото село тръгват и множество екопътеки, които се характеризират със сравнително лесен маршрут и очарователен досег с девствената природа. Асфалтиран път ще ви отведе до телевизионната кула, откъдето ще можете да се насладите на незабравими изгледи на 360 градуса. В близост до комплекса, освен морски риболов, можете да практикувате и сладководен такъв, в разположения само на 5 км от тук язовир Порой. Село Кошарица, което е разположено непосредствено до Сънсет, носи уюта на малките населени места. Селото е будно и пълно с живот, постоянно обитаемо от много млади хора, а през лятото немалко живеещи в големите градове пребивават тук целесезонно в своите вили или селски къщи. Симпатичното село притежава всичко необходимо за един комфортен и съвременен живот. Изградена мрежа на градския транспорт, свързваща го със Слънчев бряг и Несебър, игрища за футбол и баскетбол, магазинчета с пресни плодове и зеленчуци, та дори и собствен футболен клуб. Тук има и читалище, което е средище на културата на това малко населено място. В центъра на селото има красива църква, както и училище. Няколко заведения работят за местните жители и гостите. През последните години в района на селото много чужденци закупиха собствени апартаменти и къщи, поради което през лятото тук цари наистина интернационална атмосфера. Местните хора са приветливи, услужливи и готови да си побълберат с вас не само за времето, но и за всяко едно нещо, което ви интересува. За любителите на нощния живот и забавленията препоръчваме най-големия български морски курорт Слънчев бряг, който е само на 7 км разстояние. До него можете да достигнете бързо с личната си кола, градския транспорт или бущето на комплекса. Там ще намерите изобилие от атрактивни заведения, магазини, забавления за възрастни и деца, аквапаркове и много други. Същевременно Сънсет е достатъчно далеч, за да бъде съхранена характерната за него тишина и спокойствие. В Слънчев бряг се намират едни от най-модерните и големи клубове, които сякаш никога не затварят вратите си. Не пропускайте да посетите просторния денс клуб Мания, модерния Какао Бич или шикозния Бедрум Бич, както и всички други известни места, които ще ви накарат да се почувствате истински живи и свободни. Освен това, в Слънчев бряг ще намерите и най-добрите плажове в България. Те са притегателно място за хора от цял свят, защото тук нито едно морско забавление не липсва. Сърф, водни ски, парашутизъм, парапланеризъм, яхтинг, тенис, плажен волейбол, мини-голф, гребане, боулинг, футбол и какво ли още не можете да откриете тук. Широката му 8-километрова ивица, златистият пясък и красивите дюни са носители на престижната награда Син флаг за екологичност и чистота. Плажовете на Слънчев бряг са покрити с добре подредени шезлонги и чадъри и разполагат с заведения, бич-барове, както и за забавления за деца. В никакъв случай не пропускайте да посетите елитния курорт Диневи резорт, заемащ крайбрежната зона на близкия Свети Влас. На неговата територия и само на 9 км от Сънсет Кошарица се намира най-голямото и модерно яхтено пристанище в нашата страна, наречено Марина Диневи. Капацитетът на построения през 2007 година яхтпорт е за около 300 яхти. 2 пясъчни плажа и множество удобства като разходки с яхти и хеликоптери допълват имиджа на Марина Диневи. Безупречният лукс и престижен стил на живот, създадени в Диневи резорт, го превърнаха в предпочитано място за отдих и забавления от хора с най-висок социален статус и знаменитости от България и чужбина. Тук са построени едни от най-луксозните хотели и ваканционни комплекси по българското Черноморие.
Най-лъскавите и скъпи ресторанти са наоколо, а така също и емблематичният нощен клуб Planet Yacht. Всички те са притегателно място за заможните ценители на висококачествен начин на живот и лукс, без всякакви компромиси. Несебър, със стария си град, само на 9 км от Сънсет Кошарица, е обявен за обект на световно наследство под егидата на ЮНЕСКО заради уникалната си архитектура и неповторима атмосфера. Той остава предпочитана дестинация за романтични разходки и фотоваканции. Този град е един от най-древните в Европа. По кълдърмените му улички можете да откриете съчетания от античната византийска архитектура, десетки културни и археологични паметници, запазени крепостни стени от римско време, около 42 църкви запазени и до днес, кокетни галерии и музеи. Романтиката на полуострова е допълнена и от реновираните възрожденски къщи, известната вятърна мелница, автентичните чешми, яхтено пристанище и романтични кейове. Морската гара дава пристан на големи круизни кораби и множество туристически корабчета, които предлагат екскурзии до съседните места и дори до Истанбул. Уютът се допълва от разкошни ресторанти, предлагащи морска, типично българска и международна кухня. Архитектурният и археологичен резерват с национално значение е едно от най-красивите и значими места не само в България, но и в Европа. Заслужава си да отбележим и близостта до град Бургаски минерални бани и град Поморие, който е известен и с лековитата си поморийска луга и кални бани. Ако сте любители на спа процедурите, калните бани и обновяването на духа и тялото, то е редно да посетите тези места. Тясно специализираните процедури, които ексклузивно се предлагат в град Поморие, са само на 20 минути път с кола. Областният град Бургас е на половин час с автомобил. Бургас е един от най-големите и модерни градове в България. В него ще намерите множество търговски центрове от всички известни вериги, реномирани училища и един от най-големите университети в страната – Бургаския свободен университет. Тук има развит културен живот, театри и опера, модерни медицински центрове и болници допълват удобствата. През лятото приема редовни и чартърни полети директно от всички големи европейски летища. Ваканционен комплекс Сънсет Кошарица е наистина едно от най-добрите места по българското Черноморие, където можете да притежавате собствен дом. Създателите на мини-курорта са били водени от идеята да предоставят на клиентите си незабравими изживявания в модерен и спокоен комплекс и функционални ваканционни жилища на изключително изгодна цена. Положените усилия са превърнали Сънсет Кошарица в едно малко райско кътче, което подарява идеална ваканция на достъпни цени.